Smešni situaciji. Nelogični kompromisi. Bezumni situaciji. Странни моменти. Трагико-комични случки. Нереални реалности. Шпионката на Коко. Българската скрита камера. Здравейте! Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм Коко шпионина, вие отново сте със скрита камера Шпионката на Коко. Видяхте какво се случи в Пияния репортер 1. Айде сега да видим какво ще случи в Пияния репортер 2. Много смях и останете с нас. Здраве. Добър ден. Добър ви ден. Искам да ви попитам нещо от името на телевизията. Какво трябва да кажа? Вашето мнение като гражданин на Република България, да. За това, че Цветан Цветанов издаде всички пост. Само вземете го вие микрофона. Дръжте го до остенците. За това нищо не мога да кажа. Нито го познавам Цветан Цветанов. По телевизията само съм го виждал. Но нямам никакви проблеми и не знам за какво става въпрос. Добре, айде, питаме нещо, което не е свързано с политиката. Изобщо не ме интересува към политиката и нямам нищо против. Кажи, братле, кажи, къде ще прекараш това задаващо се лято сега? Лето и вратите. Еми някъде към морето. Къде, братле? В Бургас. Айде, назваме за Бургас. Живи и здрави да си. Господ, поздрави, аз нищо не мога да кажа. Господ ме поздрави вчера. Живи и здрави да си, на колко си станал. Не. Тащата имаше рожден ден. Живи и здравичка да е. Господа и помогне. На здраве. На здраве и на вас, господине. Друго имаш ли какво да кажеш? Е, какво да кажа? Ето, работим. Изкарвам некоя стотин. Пак се заловили някой политик. Нямам никакви проблеми и за това нищо не мога да кажа. Те си е текен проблем, те да се разберат там. Абе. Ние сме просто едни бедни народчета. Ти? Обикаляме. Търсиме по кофите. Чакай сега, я кажи ти, мене и наша телевизия уважаваш ли? Естествено, всякакъв вид телевизор гледам. А така... мене и наша телевизия уважаваш ли? Еми естествено. И живи и здрави да сте, лекичко. Ево. Как отидах днеска на работа, не знам. Добре си. Бате. Живи и здрави да си. Бате, трябва да работим, защото имаме цене. Ами ето аз. И аз отивам по кофите сега, пак съм тръгнал по кофите да съберем някоя стотинка, нямам една стотинка. Нямам една стотинка, отивам по кофите. Да намериш много пари. Еми, събирам. Дай ми сега един лев. Да ти кажа истината. Слушам те. Аз съм актьорът и участвам в скрита камера. Поздрави някой, който имаш в обектива на нашата камера ти си. А в момента поздравявам едно момченце тук, където е до нас е. Казва се... Да. Аз не съм пиян. Да, аз също не съм. Давай, ти си. Его е приятел, чето тук го поздравявам. Така? С много здраве, живот. Хората да имат повече чувство за... И повече чувство за хумор. Едно махане, една усмивка. Едно махане в камерата, една усмивка. Бай-бай! Добър ден. Драго ми е да ви видя. Като гражданин на Република България да ви задам един въпрос. Само го хванете това, за да мога аз да си говоря на моя микрофон тук. А вие? Близко до остенцата. Да. Мога ли леко да седна така и аз? Да, кога да. Сега, значи, да питам като гражданин на Република България. Какво ви е мнението, не забравяйте това да го държите до остенцата. Да. Какво ви е мнението за Цветан Цветанов, който знаде всички постове и сега? Абе, забрави. Цветан Цветанов не трябва да ходи така. Трябва да си го съдят. Близко до брат. Брат, до остенцата. А? Говори. А, ти говори. Трябва да си го съдят там. Колко апартаменти взима така? За това сте тук и какво тук. Какво му направиха на нас? Нищо. На всички дъщерки там, що е казал, нека до девето поколение си взигури всичко. На него нищо не могат да направят, а на нас.
гражданите, хванат ли го? А защо не го не могат да правят на нас гражданите? И, защото е от ГЕРБ. А? Ако пути мнението за това, дето бате Бойко Борисов каза сега, всички партии да имат субсидия не по 11 и 13 и не знам си какво, а по 1 лев. Правилно. За това съм съгласен. Защо? По 1 лев съм съгласен. Ама за какво да взимат там по 10, по 11, 12, 13 лев? Браво, бе! Дай да си се ръката. Едно лев им стига. Дай да не, не пива. Не, аз съм, понеже съм на работа. Ти на работа е много че... Добре. Последен въпрос. Къде ще прекараш и това лято, дете сега иди? Къде? На работа съм. Аз работя. През ден, през това съм на работа. Да си жив и здрав. И... Няма ли почиваш малко, бате? Така ни направя, че не може да почива. Ако рече да почива, не може да вържиме това така. Ти сега пък. Малко почивка си дай. Тук да подаде времето. Да подаде времето, че почивам. Да. Да си жив и здрав. Всичко хубаво. Това беше. Сега стане да ти кажем истината. Това не е истинско интервю. Аз изобщо не съм пиян и аз съм Коко Шпионина, а ти участва в скрита камера Шпионката на Коко. Искам сега да пожелаеш нещо на всички, които се посмяха с това безумно интервю. Ти си. Да са живи и здрави. Да имат повече чувство за... Повече чувство за хумор, ама... Едно макане и една усмивка. Ха, ама няма хумор. Хумор има, няма има. Пари, няма... Със здраве. Със здраве. Здраве, да. Виждане. Виждане. Добър ден. Драго ми е да ви видя. Искам да ви задам един въпрос като гражданка на Република България. Хванете си го само това така. Да. И близко до Остенцата. Добре, Нима. Слушам въпроса ви, дали ще ви отговоря. Вашето мнение за това, че Цветан Цветанов издаде всички постове вече. Не вярвам. Чакайте, не бързайте да се махнете от мене. Да. Моля ви се. А вашето мнение е за това, че Бойко Борисов каза вече всеки една партия да има по 1 лев, а не по 11 лев. Популизъм. Само с една дума ли ще ми отговаряте вие? Не говоря популизъм. Преди това беше против. От намалика на 11, дигнах си на 13 и кусор. Популизъм, мошенничество. Абсолютно. Това е. И аз това викам. Значи... Вижте, аз съм социолог, за това отговарям с една дума. Вие сте страхотна. Тръжте малко, не го пускайте този микрофон. Моля ви се. Не дейте бе, госпожа, бе, ще ме обидите. Слушам, яди, слушам ми. Вие мене уважавате ли? Слушам ви. Кажете ми с една дума. Не, с повече този път, ако може. Добре. Къде ще прекарате това хубаво лято? В апартамента си или варията на Сапарата. Защо там? Толкова ми са възможности, ако не ме изпърват. Защото сте социолог? Да, не. Сега да кажа истината. Това не е истинско интервю, аз съм Коко Шпионина, вие участвахте в скрита камера Шпионката на Коко. Добре. Поздравете някой в обектива на нашата камера. Нямам вие кога. А хората да имат повече чувство за... За кума. Едно махане и една усмивка. Една чародна усмивка. Добре. Едно махане. Чао, чао. Вие сте една истинска българка. Да, защото съм висока. Висока жена, да, здрава жена. Да, една българджика, да. Дръжте сега малко микрофона. Да. До стенцата. Ето, да, това е позиция, да, така да, да говорите. Аз имам два въпроси. Добре. Три въпроса. Uh-huh. Въпрос номер едно. Uh-huh. Вашето лично мнение за това, че Цветан Цветанов вече... Край. Няма други постове. Ами, е... аз смятам, че има место за... Ами, не смятам, че няма какво да даде на партията си, да се жив и здрав. Така че това са си вътрешни техни решения, които мен не ме казаят особено. Втори въпрос. Да. Да кажете това, че вашето мнение по това, че бате Бойко Борисов каза, че вече партиите няма да получават по 11 и 13 и не знам си... Чудесно. А по един. Чудесно. Само един. Чудесно. Те и сега си намират спонсори, които... Да. Да. Така че и за бъдеще ще бъде също. И? Така че добре, да, чудесно. Ще се превърнат ли партиите в партии на бизнесмените, така да се каже? Ми, отчасти да. Той сега е така, не че не е било така. И стия 13 лева, ама... Ти си голяма работа, казваш истината как да си е. Да, благодаря. Браво. Желава ви хубав, успешен ден. Предпоследен въпрос. Да. Вие мене уважавате ли ме? Ами нямам причина да не ви уважавам и обратното. Браво. Да. Малко така, да. Да, да. Бе, значи... Всичко добро. А, последно, къде ще прекарате нова година? Това, на морето. А, имам къща на Приморско и там. Вие сте олигарх, госпожа.
Така е. Вие сте един олигарх, за мен вече сте. Те карвате на вашата лична къща. Да. Може да ме поканите и мен. Само, че не е със еврофондове, а лични средства построени. Значи вие сте един личен олигарх. Точно. Целувам ви ръка. Да сте живи и здрави. И вие. Сега да ви кажа истината. Това не е истинско интервю. Аз съм актьор. Искам да пожелаеш нещо на всички, които се смяха в този обектив. Ти си. Да са живи и здрави и да намират поводи за повече смях. Смехът е здраве. Да имат чувство за... Хумор, разбира се. Едно махане и една усмивка. Бързо едно махане и една усмивка. Чао, мерси. Чао, хубав ден. На здраве. Ти си бурята в сърцето ми, която преобърна целият ми свят, когато ме прегърна ти и превърна ме в жена, която обич може да ти върне. Ти си бурята в сърцето. Каже кой е по-най. Пет минути след първото здрасти, ще потълнем в размисли и страсти. Здравейте, приятели, аз съм Иван Динев, певец, т.е. рапър. Т.е. най-добрият рапър в България, когато Криско и 100 кила са в чужбина. За мен е удоволствие и чест да бъда гост в скрита камера Шпионката на Коко. И днес аз искам да ви споделя, така да ви разкажа една много, много интересна история, мой спомен. Спомен, защото Нямаше никаква камера да заснеме тази безумна ситуация, в която попаднах. И не само аз, а няколко мои приятели и моята приятелка, разбира се, и ваша любимка Софи Маринова. С нея бяхме на едно презокеанско турне. Това е преди 2 години в Америка. Много голям фурор. Много градове обиколихме, стигнахме и до Нью Йорк, Биг Apple, в центъра на Манхатън, в супер тозарски ресторант. Запазили са ни маса 2 седмици по-рано. Заведоха ни наши приятели ресторант, в който са абсолютно забранени всякакви снимки, защото вътре може да видиш популярни личности, бизнесмени, хора, които искат да се скрият там със своите законни и незаконни жени. И ние отиваме там с Софи Маринова и с тези наши приятели и сядаме на масата. Тя вика да му видим някой известен. Така хванах се аз за тази нейна реплика, изчаках малко да мине така време, докато сервират първо, второ и викам: бе, Софче, това за тебе не е ли Том Круз? И тя като се обърна. И като... А той човека въобще не е Том Круз, трябва да ви кажа. Това е някакъв човек, който леко прилича на него. И аз търсих някой, който да ми заприлича на някой популярен. И виждам някой, който е висок 2 метра. Обаче прилича леко на Том Круз. Масовка толкова и трябва. Тя не знае, че Том Круз е 1,65. И като се хвана той, че е Том Круз, като почна да се притеснява, той стоеше така зад нея. Като взе да се сменя мястото, като взе да се пудри, да изглежда добре, да се гледа как изглежда. И вика: кажи ми сега как да му кажа, че го харесвам. Викам, обръща се към него, му кажа: I like you. Обаче, нали, не му казваш Том, нали? Все едно, че просто, нали, се го харесваш като някакъв случайен човек. Не издавай, че се го познава. Обръща се Софка, почва: I like you. Тръгна да го... Защото ресторанта е с... Не точно... Той е с нещо като дансинг и вътре имам диджей, който пуска така много яка музика, много, много хубаво място. Софка като каня Том Круз на танц. Том Круз, разбира се, в кавички. Като тя живееше с някъде около час и половина, че това е Том Круз. След което продължението на тази история, само първо ще прескоча малко, е, че в България тя, като се върна, разказа на всички как е била и танцувала с Том Круз и как той е обърнал внимание. Това влезна като скетч в някои популярни предавания, тя дава интервюта. Нали? Аз и до ден днешен не съм ми казал, че това не беше Том Круз. Но Софка, искам, трябва да ви кажа какви танци дръпна с това момче. Колко го ухажва цяла вечер и накрая, нали, беше много разочарована, че той се тръгна с 2 други, видимо, доста по-млади и не толкова, нали, гласовити, но добре изглеждащи нюйоркчанки.
Но с това не свършва цялата вечер. Нали, Том Круз се тръгна, който очевидно си беше някакъв, просто някакъв човек, и идва някакъв много пиян на нашата маса, който той на следната маса минава. Здравейте, еди, какво си? Беше с някакъв човек, негов приятел човека, и с някаква компания, две-три момичета. При което диджея пуска Майкъл Джексън и Совка казва: остай, ако не станеш да танцуваш Майкъл, аз да умра. Нали, това е някаква клетва, която аз няма как да не се подчиня на нея. Нали? Викам, трябва да завършим турнето в Софче, ставам и почвам да танцувам. Ставам и с този пиян човек, почвам да танцувам, Майкъл Джексън, в супер скъп ресторант в центъра на Манхатън. Аз с половер на всевъзможни цветове събрани вътре и с бомбе, нали? Емблематично е бомбе. Човека пориза, видимо, вече е толкова наквасен, че почна да си я разкопчава. Хората, разбира се, обаче това им хареса типично това български, тази българска ситуация, която наблюдаваме тук много често в заведенията. Почнаха ръкопляскат и накрая той човек, когато аз седнах, идва и казва: много ми беше приятно, че се запознахме, нали, че вечеря, още една вечеря. Значи, и всъщност всички замръзнаха на маса, защото в този ресторант, нали, вечерите бяха доста, така, доста скъпи. Обаче това се оказа, че някакъв супер богат бизнесмен, който бил фен на Майкъл Джексън. И аз съм се навил на къла, или очевидно, нали, той няма още да намери друг партньор, освен мен, който да танцува в центъра на Манхатън върху мен и Дамиро. Така че още една вечер не заредиха хапване, пиване. Общо взето в този ресторант за около 3-4 часа събрахме егати спомените. Совка срещна Том Круз, аз танцувах с милионер Майкъл Джексън на центъра на Манхатън. Че това е момента, в който винаги съм искал да бъде заснет от някъде, ако се беше появила камера. Ние всички имахме телефони с камери в себе си, обаче беше забранено да се снима там. Но на някои места, според мен, скъпи зрители, трябва да се забранява да се снима. Сега ще ви разкажа нещо много кратко, което е всъщност добре, че нямаше камера. Добре, че нямаше камера да се снима, то тогава нямаше много камери. Това е началото на 90-те. Това е първият ми такъв сублимен момент с първото ми гадже, в което аз, нали, каня у нас, подготвям сладки, не тогава не пиех алкохол, работи, глупости. Даваха, мисля, че милиони едно желание. Семейство Флинстоун почна, тя пристига, предразположиха и така нататък. И добре, че нямаше камера да се види как се излагам. Така, това казвам, разбира се, с усмивка на уста. Все пак аз съм устата и обичам да си усмихвам. Усмихвайте се вие. Искам, като ви гледам усмивките, скъпи приятели, да съжалявам, че не съм станал заболекар, а това, което съм. Аз обещавам да запазя своето добро настроение през цялата година. Сигурен съм в това, надявам се и вие. Не бъдете намръщени, не бъдете мрачни. Вънка, вижте го колко хубаво, бяло, снежно, непроходимо време е. Стойте си вкъщи на топло, радвайте се с любимите хора на хубавите моменти. Бъдете заедно с любимите си хора всеки ден. Благодаря ви. За мен е чест, че бях гост в скрита камера Шпионката на Коко. Не бъди срамешлива, що ще те правя пет пъти по-щастлива. И вятъра в ушите ми, и огъня в очите ми. Всичко. Добър ден! Бихте ли се представили? Димитър Иванов. Ама хванете го този микрофон, че аз имам друг микрофон и много микрофони ще. Димитър Иванов. Е, супер! Вашето мнение е за това, че Бойко Борисов каза, че вече субсидиите ще бъдат не 11 лева или 13 там да гепа 36, а само 1 лев. Един лев. Вижте, какво ще ви кажа? Само може да ви кажа, че този човек е уникален. Така? Такъв няма. Такъв премиер до сега не е. За него в България не е имало такъв премиер. И за да излезе от глупавата безисходица на БСП, не ме се. Да, слушам. Той действа по правилата. Браво. Той е човек на народа и ако не, той ние сме, както казвам на български език, гола воли да си купим по един водомер всички. Втори въпрос. Слушам. Заключих ви колата да виждам. Значи, а Цветан Цветанов сега като зададе всички постове, вашето мнение? Какво да кажа сега? Цветан просто го притиснаха до стената. Той нямаше... Просто нямаше друг избор. Човек е уникален също. Те направиха страшно много за България. Добре, мерси.
трети предпоследен въпрос. Къде ще прекарате лятото? Лятото ли? Лятото предпочитам да отида на море. На кое море ще ходите? На нашето море. Естествено, на нашето море. Защото е по-ефтино от гръцкото? Не, против, не е по-ефтино. От гръцкото просто там... Там е луксозно. Чувствам се луксозно в Приморското. Един хубав център с много забавления и така нататък. Нашето Черноморие е по-хубаво от гръцкото Черноморие, според мен. Само да ръпадиш. Брат, какво стара? Стараме за резия тук. От коя телевизия сте? Вие мене уважавате ли? Но мисълта ми е... Той е отдел по държавите. Спера бил от затвора, от год централния. Аз съм леко, съм пинал, защото имах на повод завчера. Българзите имаше рождение. А, порадостен повод. Господ, поздрави. Аз нищо не мога да кажа. Господ ме поздрави вчера.